Колкото повече напредва изкуственият интелект, толкова по-важни стават 4 неща, които той все още не може да прави. Ангъс Флетчер ги нарича Primal Intelligence и всъщност това според него са онези способности, които помагат на хората да бъдат успешни в наистина напрегнати ситуации. Първата такава способност е интуицията. Способността да забележиш изключението, да забележиш това, което не пасва на данните. Малкият детайл, който не се вписва в модела. Защото изкуственият интелект е добър да види модел, а интуицията е добра да види какво не се вписва в този модел. Втората способност е въображението. Да можеш да си представиш нещо, което все още не съществува. Понеже изкуственият интелект е добър да възпроизведе това, което вече е виждал, но не може да си представи визия, стратегия и като цяло бъдещето. Третата такава способност е емоцията и то не като пречка за рационалното мислене, а точно обратното. Показва какво заслужава внимание, понеже без това рискуваме да вземаме технически правилните решения за нещо, което просто не си струва. И четвъртата способност е здравия разум. Способността да действаш разумно тогава, когато данните са пълни, противоречиви или направо липсват. Много компании инвестират само в технологиите, но всъщност реалното конкурентно предимство може да дойде точно от нещата, които не подлежат на автоматизация.